Така, отколко отдавна не съм записвал. Този епизод на Старата школа ще бъде Free Mode, Freestyle. Без подготвен сериал, без подготвен сценарий, без подготвени реплики, напълно свободно. Какво се случи през изминалите 1-2 месеца? Най-общо казано, взеха се лоши решения, послушаха се лоши съвети от няма значение от какви хора. Вселената.com се срина няколко пъти, наложи се да се премести на друг хостинг, след което се появиха един куп технически проблеми с уебсайт, с форума. След това минахме на блок система и отново имаше една камара проблеми. И след като се премести сайта на друг хостинг, отново имаше технически проблеми, като това, например, ако исках да инсталирам форум в субдиректория, примерно вселената.com /форум, не ставаше. Идея нямам защо е така, правих всичко наново, започвах от начало всичко, нямаше ефект. Накрая върнах бекъпа, докато се реши какво ще се случи с вселената.com, и в последствие решихме да я закрием. Да закрием уебсайта, защото така и така се създаде лоша репутация на него, благодарение на лошите решения. Какво още? Техническите проблеми, никой от нас нямаше желание да работи по уебсайта и за това решихме да минем на нов проект, но за момента просто не правим нищо, освен да обсъждаме идеи, и не знам дали ще има нов проект или не. Ако има, ще продължим да се забавляваме, но с много промени и правила, естествено. Правила, които никой няма да може да нарушава, нито собственици, нито администратори, модератори, редактори и така нататък. Вселената.com се закрива. Доменът ще бъде освободен 2025 година, когато изтича. Какво още? YouTube канала. Него не знаем дали ще го оставим, дали няма да го оставим. Като цяло все още нищо не знаем в момента. Но щом качвам този епизод на Старата школа, значи може би ще има продължение. Но изцепки като хейт шоу повече няма да има, защото хейтът, както стигнахме до този извод по трудния начин, хейтът не е окей. Колкото и да не се иска да нахейтим някой, да го нагрубим, да го обидим поради една или друга причина, не е окей да го правим, защото това вреди на нас, хората, първо по емоционален начин, второ по психически начин и трето може да се стигне до физическа саморазправа. Както щеше да се стигне до такава, ако тримата, които се заядохме, живеехме в един град. Слава Богу, не бяхме и не сме в един град, не се стигна до излишни проблеми. И така, продължаваме смело напред и нагоре. И така, до нови срещи!